Ягодалите? Брат, ти направо осрава. Влизаме ли? Към подгърнат по него. Така. Светна, не се бавам. Наистина. Вече се насрахме. Ти чули го това, брат? Много лошо кръсна това. Да. Чай, покажем какво сме сътворили. Да, но после. Това така. Ники in the game. Ники in the game. Явката е гей. Аз не мога да говоря на камера. Не, защото се притеснявам, аз се чувствам се едно си говоря сам, разбираш. Чувстваш ли се все едно си говориш сам? Чувствам се едно си говоря сам. И здравейте, приятели, днес ще играем Майнкрафт. Отивам да копая рубини. Мани майтапа, брат. Обаче след като се стъмни, каквото си говорихме, наистина почваш да чуваш някакви неща, брат. Тъпи огън. Тъпи огън, брат. Наистина почваш да чуваш някакви неща, да се филмираш. Защото тъмно. Лошото, знаеш какво е? Какво? Че така сме се набили, братле, с тебе. В смисъл, набили сме се от никъде да нямаме гръб, брат. Сеш се, за какво лав? Това ти казах, че тук това е шивано, че тук на всекъде е... Бега, бе, дай бе мухата ти, дай бе. Ей, майка ти ще е, ба. Да еба мухата ти, да еба. Майка ти да еба. Брат, да писаш. Извинявам се, драги зрители. Повече няма да си позволя тази вечер. Сега нали знаеш за какво идва време? Ма то не става още за такова. Поне да ги овкуса тия. Искаш един кукинг тайм да им направя. Аз само най тия. Приятели. Само че лошото е, че нали ти кам най-вероятно ще такова. Ще си ебе майката от към това, че смърди постоянно на месо тук. Today I'm gonna show you how I'm going to cook. To cook more. Ако дойде някакво животно, брат, ние ще го чуваме отдалече също. Заебавам всичко, пала и заминаваме, брат. Разбираш? Това е сътворението на сътворенията. Мале, как мириш това? Дай да взема хлеба, ако искаш направо да мажеме фили. Аз тук искам да направя такова. Чули духа? Чули духа как направи? Как? Изпардех се, за това питам. Хлеба къде? Добре. Давай да мажеме фили. Ети, това. Ще направим сам. Какво? Къде? Дай тук ги сложим, бе. Не бе, тук ще ги сложа да съм... Сложи. Само мачето махни. Ама искам да... Чай. Това няма чупа. Брат, искам да... Хапнем. Захващаме пържолите. Гей. Давай, стройки. Ще се случиш, да? Жизмир? Не. Жизмези. Жизмиро. Как е хапване? Брат. Уникално. Огъня, добре ли огъня? Добре сме и двамата. Мале, добре сме си. Нека да ни е зле, брат. Мале, С духовете. Чакаме ги да дойдат. Забравиха, че трябва да идват днеска. Къде сте ме питува? Нема ги бъдат. Брат, шибаната пеперуда, мам. Бабата. Здравейте, приятели. Часът е, Часът е 22:08 минути, пълна луна. 22:08 и пълна луна.
Ние тръгваме на първата ни експедиция. Я го далечи. Брат, ти направо отстравя. Няма яд, чай само е така да му направя малко. То EMF и да светне. Няма го разберем. Трябва да го носим е така. Сега ще готвим там да се подаде някой да изчезне, братле. И да не го снимаме, защото ми е по-надолу камерата, за да вижда всичко. Брат. Ние ще седнем сега по средата, да ще оставим EMF-а на земята. Е там на саркофага. Знаеш? Лошо. Заповядаш първи на входа. Супер. И това приятно място. Я светни да се ви, аз долу ти горе. Добър вход. За сега виж очите. Ай. Атака. Само Сидоров, виж? О, тук е сила. Сега ако не трябваше да го държа като... светна, не се бавам. Наистина. До къде? Ще се види до второто. Видя ли? Не. Пак светна. Няма светна. Един път тупъл ще се види, той ще го върне. Ма да не си го разкатим. Не, така го държа. Чува се къде да го такова. Къде го искаш и... То няма да го виждаме, брат. Я, ела. Да го оставим там все пак. Тук. Айде, дай го тук отдолу да минем първо. Тук няма се катерим, защото е... Ма що тук няма ограждение, брат? Тук има, виж. Това е идеята. Това е доста фактъп тук. Да. Доста кафево. Доста кафево. Това тук, брат, е топ за ерсъл. Какъв е ерсъл, бе, брат? Тук е топ да ти се мести от една колона да се покава тук и пак там, братле. Това е топово тук. Кой е гледал страшни филми, знае? Представяш е тук подаде глава и после е там, братле, в далечината и пак тук и пак там. Брат, масирам. Брат, аз почвам да тичам към него. Исмиля, Рамено Рахим, Исмиля. Не, брат, тук са християнски. Всъщност не се знае, брат, някой от Османската империя, кое е. Се са отрепали един да го еба. Виж, тая е по-големшка. Много красив вид. EMF-ът все пак не реагира. Ти ли правиш така, брат? Оригнал се? Да. Да, вътрешно, аз чух. Викав, какво? The sound of the police. That's the sound of the police. That's the sound of the beast. Е там в дупката. Тук е доста кафево. Срутване. Ти ли го цъкна това? Да. Чай, че... това ако го чуваме се клати, братле, и сме от другата страна. Гащите. Аз съм взел 2 чифта гащи. Браво, пишете. Няма свиляш телефон, разпедите си. Оп. Някакъв гаден. Не. Виж каква сторочка хубава. Даже вратичката е отворена, брат. Вход към подземен тунел. Достигаш до реката за снабдяване с вода. Тунелът е висок 237 см, широк 140 см, дълъг 60 крачки, 25 метра. Зидано тук ли за свободен, брат? Брат, да, влезем. Не съм сигурен. Не ще отпасирам, защото да не стане проблем с влизането. Ма кой ще ни види, бе, брат? Брат, той има кенефио. Дали са заключени? Да. Я тихо. Брато, там се чува нещо, казвам ти. Доста луксозния кенеф, бе, брат. Той е доста хубав, да. Я тук цък. Аз май тук ще си сера, няма те лъжа. Брат, до серене ми се той хартийка си има. И са чистички. Живи и здрави на хората да ги поддържат. Сега, ако някой случайно реши, че трябва да се затича към нас, вадиш ножа, аз вада мол, оставяме всичко на земята и с камерите. И с камерите ще има first try, братле. Ако сега някой реши да се затича към нас, това ще има най-голямата грешка. Ето тук е бетониран някой. Там какво е кацнало? Нещо черно до лампата. Някой бръмба. Там какво е това? Кое бе? А сега влизаме в... Преди да влезем в тунела обаче, оставете един лайк. Ако ви е харесало клипа, гледай. Тия деба и малките вистоножки гадни.
Е така, ако видим нещо да търче, така е там примерно. Първо се насирам. Робим, братле, правим. Вече се насрахме. Ти чули го това, бе, брат? Абе, я да видим до лагера, да не е... Какво? Некое животно, брат. Еми дай. Откъде се излиза? Да. Абе, чухме шум, не знам дали се долови от камерата. Ти чули го това пищене? Тежко пищене и крещене. Оттам, точно където... Точно където ни е лагер. Точно където ни е лагера, оттам ще чу крещене. Там ще спим тази нощ. Брат, Добре. точно докато ми говориш, какво ще стане, ако оттам претърчи, бе? Интересно се получи, какво ще стане. Брат, най-вероятно е животно, но аз се стръпнах. Еми и аз млъкнах. Това е хубаво, че млъкваме от време на време. Единственото, дето ме притеснява, че откъде си излезеш? Оттам някъде. Да. Аз искам И ЕМФ в тебе ли? Да. Много лошо, че е викна това така. Ние ще се върнем, но... Не, само искам да проверя огъня. Лошо викна, брат, това. Много лошо викна. Той свирена, май. Аз първо чух свирена, после крещена. Това според мен е... Мисля, че лисици са така правят. Мен не ме интересува какво прави. А мачетото къде е? Не е в тебе, нали? Не. Браво. Имам нож. Чакай, тук го виждам. Лагер. Аз огън не виждам обаче. Дай все пак да отидем и пак ще се върнем. Минаваме. Ама няма да слизаме за дълго. Не, само до това да погледнем. Да няма някакъв проблем. О, лошо. Много лошо кръсна това. Брат, аз не знам тази врата, тук за какво се е сложим, бе. Аз не знам защо кръсна това така лошо. Да. А дали да не изгасим фенерите? Защото хубаво светиме, ще избягам. А как ще го видим, бе? И те самодивите са в бели роби. Брат, това не е самодива, това е лисица, примерно. Или някаква птица, откачена. Да крещи. Да. Огън има някаква жара отпред. Въпросът е какво наистина викна така лошо. Брат, нещо изпищям много сериозно. Лошо изпище. Якото ти ми изкара къла току-що. Мане, че изкара, то наистина много лошо изпище това. Да, бе, брат. Ма това 100% живот. Да са живи и здрави животните. Да си викне другите приятели животни. Бебе в колата. Наказание. Абе, я отвори багажника да извада калашника да видим кой, какво ще ми каже, бе. Но той не е зареден, брат. Брат, от една страна ще трябва, нещо се предаде. Седи, да. Опа! И здравейте, драги ми зрители и драги смехурковци. Приключихме нашето приключение. Ето го Ники манекена. Явката в трапа емблема. Да снимаме ли туалетните, да ги похвалим? Най-хубавите. Гледай, чисто, подредено. Браво!